Здравейте! Днес сме в ден трети на нашето безплатно предизвикателство "Успешна помощ за бизнеса". Първия ден разглеждахме текущите ни клиенти и клиентите, които са пазарували от нас. Надявам се свързахте с някой от тях и вече имате първите си продажби по това направление. Във вторият ни урок говорихме за клиентите, които говорихме за нашите топли контакти, т.е. хората, които познаваме, но не толкова добре, които не са били наши клиенти, как да се свържем с тях и как да им предложим нашите услуги. А днес темата е за препоръките. Ако не сте направили упражненията, ако не сте се пробвали да работите с уроци 1 и 2, спрете видеото, направете това, което е посочено там и чак тогава преминете към днешното видео. Ако прецените, че това, което съм ви предложила, не е приложимо за вашия бизнес, тогава направо гледайте и пробвайте тази стратегия. Каква е днешната ни стратегия? Днешната ни стратегия е посветена на препоръките. Знаете, че особено хората, които продават услуги, най-добрата реклама това са другите хора, хората, които говорят за нас и които препоръчват нас и нашата услуга. Така че искайте препоръки. Винаги, навсякъде, по всяко време искайте препоръки от своите настоящи клиенти и доволни клиенти. Всъщност, как може да стане това? Обслужвайки някой клиент, можете да го попитате: доволен ли си от продукта, който ти предоставих? Доволен ли си от това, което получи от мен? Ако човека е доволен, да, той ще си каже: да, доволен съм. И тогава следващият въпрос би бил: би ли ме препоръчал на 3 твои познати? Защо искаме 3? Защото шансът, ако той ви каже едно име, този човек да стане ваш клиент, е много малък, докато от 3 единия би проявил интерес, като можете да помолите за писмена или видео препоръка, която да качите на вашия сайт, на вашата веб страница, защото хората сме склонни да се доверяваме на тези, които вече са пробвали нещо, особено когато зад това стоят реални хора, а не някакви измислени профили, както някои търговци слагат едни такива послания уж от доволни клиенти, а ти виждаш един и същ стил, написано с едни и същи думи. Тук си говорим за реални хора с реалната им снимка, с реалния им профил. А също така, това е когато работим онлайн. Когато работим офлайн, просто помолете човека да ви препоръча на 3 свои приятели, познати, клиенти, на които също бихте могли да помогнете по този начин. И повярвайте ми, ако аз съм доволна от услугата, която съм получила, да, бих препоръчала. Също така, периодично им напомняйте за препоръките, защото в ежедневието си никой не си спомня тези неща, така че е добре вие да наистина периодично да напомняте за себе си. В MLM маркетинга по-агресивните търговци даже искат контактите на препоръчителите, звънят им по телефона и това по-скоро има обратен ефект. Когато ти се обадят 10 души да ти продават скъп продукт и да ти правят демонстрация в къщи, по-скоро ти можеш да се разсърдиш, защото точно сега не ти е до това да посрещаш някой, който да ти демонстрира продукт, от който нямаш нужда. Затова, моя съвет е към този подход. Той също работи, но там по-скоро сработват емоционалните покупки, да успеем да убедим препоръчения човек да говори с нас, да се срещне на безплатна консултация с нас.
Всичко зависи от личния ви избор. Аз лично не обичам да бъда нахална и агресивна и затова за мен този подход не е добър, но има хора, за които този подход е окей. Има и още една страна на препоръките. Това е да направим, да го наречем стратегическо партньорство или симбиоза. Какво означава това? Огледайте се за хора, които имат същите идеални клиенти като вас. Хора, които работят с подобен тип хора, но все пак вие не сте преки конкуренти и можете по този начин взаимно да си обменяте клиенти, контакти, те да препоръчват вас на своите клиенти, а вие тях. Например, продавате плочки за баня, вашия вашия човек продава кухненско обзавеждане или мебели. Ето, вие не сте съвсем преки конкуренти, но имате един и същ тип идеални клиенти, защото това са хората, които правят настоящ ремонт на жилищата си. Или, да кажем, фризьорка и маникюристка. Дамите обичат да бъдат красиви, имат нужда и от двете услуги. Защо да не препоръчате на своите клиентки, които идват за фризура, маникюрист, който вие харесвате и който знаете, че ще работи добре. И така, това беше ден 3. Действайте. Очаквам вашите коментари под видеото с направено, когато и много бих се радвала да споделите, така както някои от вас вече споделиха, кои неща са проработили, върху кои срещате затруднение. Ако срещате затруднение, напишете ми в коментар в какво срещате затруднение и заедно можем да видим дали няма по-подходящ вариант на действие за вас, такъв, който да е комфортен на вас и да е работещ. Довиждане! Очаквайте ни в ден 4.